Здравей. Как си? Добре. Аз също съм добре. Штефан, ти си от Германия, нали? Да. Аз съм от Германия. От кой град си? Аз съм от Швайнфурт. Аз не съм от Германия. Аз съм от България. Аз съм българка. А ти българин ли си? Не ти? Съм. Не съм българин. Не съм българин. Добре. Съм германец. Чудесно. Штефан, аз германка ли съм? Не си германка. Ти си българка. Ага, аз съм българка от София. А ти? Аз съм... Не съм от София. Добре. Аз съм българка, ти си германец. Да си припомним господин и госпожа Роси, господин и госпожа Битнер и господин и госпожа Такао. Той германец ли е? Не е германец. Той е... От каква националност е? Той е от Италия. Той е от Италия. А госпожа Роси от Италия ли е? Да, тя е от Италия. Добре, тя е от Италия или тя е италианка, нали? Тя е италианка. А той? Той е италианец. Супер, браво. Господин Битнер, италианец ли е? Не е италианец. От каква националност е? Той е германец. Супер, браво. А господин Такао, от каква националност е? Той е от Япан. Той е от Япан или той е японец? Окей. Добре. Той повтори. Е японец. Много добре. Той е японец. Повтори, моля. Той е японец. Браво, чудесно. Той е японец. А госпожа Битнер, от коя държава е? Тя е от Германия. Тя е от? Госпожа Битнер е от Германия. Много добре. А госпожа Такао? Тя е от Япон? Япония. Добре. Тя повтори, е моля. От Япония. Тя е от Япония. Mm-hmm. Повтори. Тя е от Япония. Браво, чудесно. И госпожа Роси, от коя държава е? Тя е от Италия. Много добре, чудесно. Тя е от Италия, аз съм от България, аз съм българка. Слушай, аз говоря български език. Аз говоря български език. Браво, чудесно. Аз не говоря немски език. Ти? Аз говоря немски. Браво, чудесно. Аз говоря български. Ти говориш български
нали? Говоря български. Много добре. Ние говорим български език. Повтори, моля. Ние говорим български език. Български език. Браво. Ние говорим ме. Говорим, Стефан, говорим. Ние говорим български език. Браво, чудесно. Тя, госпожа Роси, е италианка, нали? Да, е италианка. Добре, тя е италианка. Тя говори италиански език. Повтори, моля. Тя? Okay. Тя говори италиански. Добре. Госпожа Битнер, тя говори немски език. Повтори. Госпожа Битнер, тя говори немски език. Ага. Или госпожа Битнер говори немски език. Повтори. Госпожа Битнер говори немски език. Чудесно. Господин Битнер говори немски език. Той говори немски език. Повтори, моля. Той говори немски език. Чудесно. Тя говори немски език. Той говори немски език. Повтори. Тя говори немски език. Той говори немски език. Много добре. Те говорят немски език. Повтори, моля. Те говорят немски език. Много добре. Те говорят италиански език. Повтори. Те говорят италиански език. Mm-hmm. Штефан, те? Mm-hmm. Те говорят японски език. Японски. Okay. Японски. Те говорят японски език. Много добре. Те говорят японски език. Ние говорим ли японски? Не говорим. Много добре. Ага. Ти говориш ли испански език? Не говоря испански. Ага. Говориш ли унгарски език? Унгарски. Ага. Държава Унгария, език унгарски. Не говоря унгарски. Ага. Какъв език говориш? Попитай мен. Какъв език говориш? Говориш. Повтори, моля. Какъв език? Какъв език говориш? Още веднъж. Какъв език говориш? Аз говоря български, английски и малко руски език. А ти какъв език говориш? Аз говоря немски и английски. Много добре. И така, сега да обобщим. Слушай, моля. Аз съм Илияна. Аз съм от България. Българка съм. Аз говоря български, английски и малко руски език. Не говоря немски език. А ти? Аз съм Стефан. Аз съм от Германия. Говоря английски и немски език. Не говоря италиански език. Много добре. Благодаря, Стефан. Така приключваме за днес. Ще продължим
следващият, по време на следващият урок. Благодаря. Аз също.